Празниците са време за най-добрите цени в магазините на Viva.com. Само през ноември вземи нов смартфон за подарък с празнична отстъпка до 80%. С големите намаления идва и големият избор от супер атрактивни модели смартфони. Не пропускай момента, само от 17 до 30 ноември. Viva.com. 3G мрежата с най-добро покритие в България.